Президентът Румен Радев ще връчи първия мандат за съставяне на правителство в рамките на това Народно събрание в понеделник. На среднощното си заседание депутатите решиха район Чужбина да остане. Нов скандал заради решението секционните комисии да броят бюлетините от машините. Температурни рекорди в Исландия. По-малко от месец преди Коледа тревата все още е зелена, а някои исландци дори се къпят в морето. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. 2 месеца след парламентарните избори се завърта рулетката с мандатите за съставяне на редовен кабинет в рамките на 48-то Народно събрание. Президентът Румен Радев ще връчи първия проучвателен мандат в понеделник. Александър Марков, включваме с още информация. Здравейте! В понеделник в 10 часа президент Румен Радев, както ти каза, ще връчи първия мандат на ГЕРБ-СДС. Радев заяви, че се надява времето, което до момента е предоставил на парламентарно представените сили, да е било разумно използвано от тях. И коментира и други вътрешно-политически въпроси. Вижте още. Как ще коментирате всичко това, което се случи в парламент? Ще е лошо ли бето? Да. Когато призвана, няма коментирате. Когато текстът на новоприятият закон постъпи в президентската институция, ще бъде разгледан най-детайлно и ще се произнесе. Партията, която сама реши да се асоциира с промяната, да настоява връщане към порочният управленски модел. До неотдавна службите за сигурност бяха под прякото ръководство на ръчно управление от министър-председателя. Сега ни предлагат да се узакони корупционният комфорт. Списъка с въоръжение, които бихме могли да предоставим на Украина, бил готов според информации, стекла към медии. Имате ли така информация? След като е готов, ще трябва да постъпи в Народното събрание. Коментарът на президента е на фона на решение на Министерския съвет от 30 ноември, което е официално оповестено в системата за правна информация към кабинета. На своето заседание правителството е одобрило доклад на министъра на отбраната за предоставяне на военна подкрепа на Украина, както и приложение, което е поверително с списък с въоръжение, техника, боеприпаси и военно имущество, което можем да предоставим на украинската страна чрез специално двустранно споразумение, което Народното събрание трябва да ратифицира. Кабинета предлага на Народното събрание да бъдат изпратени освен всичко 5 български офицери в Полша и Германия, където се осъществява обучението на украински воени и да разреши пребиваването на до 60 украински воени на наша територия ежегодно, за да бъдат обучавани за бойни санитари. Цялото това решение в пакет трябва да влезе в Народното събрание, което има последната дума по него. Благодаря на Александър Марков за информацията. Тома Биков от ГЕРБ коментира пред БНТ, че след като ГЕРБ-СДС получи първия мандат, е редно да предложи проекто кабинет за гласуване в пленарната зала. Какъв ще е съставът му, ще стане ясно след връчването на мандата. Нека да получим мандата и ще очертаем и нашият подход. Но пак казвам, ние каквото и правителство да предлагаме, за мен формулата правителство на малцинството по принцип е много рискова и много сложна. Затова и се очудвам и на колегите от Продължаваме промяната, как имат самочувствието изобщо да говорят за правителство на малцинството, при положение, че те не можаха да удържат правителство на мнозинство. След 18 часа заседание, което продължи до 3 часа след полунощ, парламентът не прие окончателно промените в изборния кодекс и продължава с тях и днес. Депутатите решиха, район Чужбина остава, но без яснота за определяне на мандатите. Още за решенията и за днешния дебат от Вера Александрова. Добър ден! Голяма част от спорните текстове вече са приети. Депутатите днес ще продължат с останалите текстове до окончателното приемане на промените в изборния кодекс. Вече е ясно, че избирателите ще могат да избират дали да гласуват с бюлетина или с машина. Като отчитането на резултатите от машинното гласуване ще става чрез ръчно броене на разписките от машини. Вместо в тъмни стайчки, вече ще гласуваме зад паравани. Ще има видеозаписване през целия изборен ден. Остава и район Чужбина, макар че все още не е ясно как той ще бъде структуриран. Още вижте в репортажа на Милена Кирова и Алекс Донев.
На 11-я час от разглеждането на изборния кодекс, район Чужбина беше запазен, но методика за разпределението на мандатите не беше разгледана. Нашето предложение беше това да стане на база на данните, които между ЕСГРАО и МВР могат да установят какъв е броя на български граждани, които последните 6 месеца не са влизали в пределите на страната. Мъртви души няма, душата живее вечно. Това малко да разведрим обстановката. Да формираме една работна експертна група, заедно с Централната избирателна комисия, заедно с ГРАО, ако е необходимо и МВР да участва, така че да няма нито ощетени български граждани в България и съответно ощетени избирателни райони тук. Продължаваме промяната и Демократична България. Обвиниха ГЕРБ, СДС и БСП, че искат да превърнат машините в принтери. ГЕРБ увериха, защита на разпечатаните бюлетини ще има. Във вече гласуваните текстове, предходно гласувани текстове, се запазва и паметта чрез така наречената вълшебна флашка. Правим крачка за това машините за гласуване всъщност да се превърнат в принтери. Даваме във всяка секция принтер, който неконтролируемо може да печата бюлетини. Тая машина ще има памет. И ако има проблем с резултата, информацията, която има в машината, може да бъде отворена и да се направи сверка. Ето аз ви нося една флашка. Да, това е вълшебната флашка на Деси. Вие натискате с пръстчето едно квадратче, второ, трето, четвърто квадратче и най-накрая се създава запис. Като че ли сме някакво африканско племе, което сега се е събудило тук с широко отворени очи за демокрацията. Вие ще ни обяснявате какво е машина, какво е протокол, какво е флашка, какво е компютър и как се правят избори. Абе, колеги, 30 години правим избори. Света се движи в една посока и тя не е обратно към хартията, или към камъчетата, или към бобените семки. Гласът на избирателя след потвърждаване на избора се записва на записващо техническо устройство. Надявам се вие да го направите и да спрем окончателно спекулацията. Нов скандал заради решението секционните комисии да броят бюлетините от машините. Тяхната истинска цел с този законопроект е да се върнат времената, в които Байгани от ГЕРБ правеше избори. Ако отпадне машинния протокол, следващите избори, които ще бъдат проведени по този кодекс, ще бъдат изборите с най-много грешки в новата българска история. И аз разбирам какво правите. Не е някаква иновация голяма, парламентарна. Да, искам да ви уверя, че имам много по-висока клубна култура от вас и мога да изкарам 52 часа тук. Имаше и предложение извън законопроекта. 12 часа искаме от групата на Възраждане да пуснете химна на Република България. Чисто технически сега ще провериме. Ако не, ще го пусна от своя телефон. Аз нямам плеер пред себе си. Две гласувания по-късно химнът зазвуча в залата. На 17-я час от заседанието парламентът остана без кворум. Моето решение е да продължим представането на текстовете и дебата, а гласуването ще стане в заседание, в което има кворум. Вие отчетохте 34 човека, които се регистрирах. Ако мислите, че е нормално изборния кодекс на България да бъде обсъждан с 34 човека в 2 часа през нощта, това за мен е пълно безобразие. След почивка и председателски съвет, депутатите разгледаха още 2 параграфа и приключиха работа. Гласуването и разглеждането на кодекса до край остана за следващото заседание. Така след 18 часа работа, пленарният ден приключи. Закривам заседанието. Тежка катастрофа край Димитровград. Майка с дете загинаха при тежка катастрофа на пътя между село Добрич и Димитровград. Друго дете пътувало в същата кола в болница в тежко състояние. Цанка Семерджиева е на мястото на инцидента. Да,
Добър ден от мястото на инцидента. Катастрофата между две коли е станала малко преди 8 часа тази сутрин. В едната кола са пътували майка с двете и деца. Загинали са 41-годишната жена и едната от дъщерите на 16 години. Другото дете на 6 години е в болница. В болница и 39-годишният шофьор от другата кола. Той също е в тежко състояние. Причините не са съвсем изяснени, но най-вероятно част от тях се крият в несъобразената скорост с пътните условия в района вали дъжд. Нека чуем какво казаха за тежкия инцидент от прокуратурата и полицията в Хасково. В резултат на пътно-транспортното происшествие, за съжаление, 41-годишната жена е починала. Нейната дъщеря на 15 години също е починала. Детенцето, момиченце, 5 годишно, в момента, доколкото разбрах, вече е транспортирано в съответна болница в град Пловдив. Изключително тежко медицинско състояние. Първоначалните данни, които имаме, се касае явно за несъобразена скорост. Водачката губи управление над автомобила и навлиза в лентата за насрещно движение, в резултат на което възниква и пътно-транспортното происшествие. И на двамата шофьори са взети проби за алкохол и наркотиците. Резултатите им все още не са готови. И накрая едно предупреждение към шофьорите. Нека се съобразяват с опасните пътни условия. В района продължава да вали дъжд. Цанка Семерджиева за тежката катастрофа край Димитровград. Пътен инцидент и в Русе възрастна жена пострада, след като беше блъсната на пешеходна пътека рано тази сутрин. 65-годишната жена е с чупен крак. Инцидентът е станал на главна улица в един от кварталите в града. Жената е настанена в ортопедичното отделение на Русенската болница. По думите на шофьора, причината за инцидента е липсата на улично осветление в района. Той разказа още, че пешеходката била с тъмни дрехи, което допълнително е допринесло за слабата видимост. Хората в квартала обаче твърдят, че на това място шофьорите често карат с превишена скорост. Кара се бързо, всичко бързо за работа. Докато стигна само долу до международното, до отбивката, 4 пъти щяха да ме блъснат. Ужас е. Едно да е добре и жената, но това ще продължи. Сега ще заледи и времето. Представете ли си? Тук имаше огромен легнал полицай. Тук има голям поток на хора. Когато подминиха този път, да виждате легнал полицай там. Знаете ли нощно време как карат тук? Служители на Министерството на външните работи започнаха ефективни стажни действия. Те настояват за повишаване на заплатите, като най-ниските да бъдат увеличени с 100%. Служителите са днес на работните си места по закон, но процесът на работа е преустановен. Вместо да работят, те ще провеждат културно-образователна програма. Министърът на външните работи изпратил предложение до служебния премиер за 30% увеличение на заплатите, но това не удовлетворява протестиращите. Не се знае дали финансова рамка ще позволи такова увеличение. Служителите ще протестират, докато исканията им не бъдат удовлетворени. 30% ще ни върнат в началото на годината, когато ние отново бяхме най-бедното министерство. Тоест за нас това просто не е реално увеличение. Заверки и легализации колегите също стъчкуват, така че най-вероятно няма да бъдат приемани документи на гражданите. За сега нашите консулски служби остават отворени в чужбина, но дирекцията, която обработва техните данни тук, също стъчкува, така че също е възможно да има някакви забавения и да има прекъсване и на този процес. По света около 13 000 украински войници са били убити от началото на войната, съобщи съветник на президента на Украина. По време на контраофанзивата в Луганска област през юни, Зеленски обяви, че всеки ден губят по 60 до 100 войници. 6 милиона украинци са без електричество. Кметът на Киев предупреди жителите на столицата да се запасят с топли дрехи, храна и вода заради опасност от пълно прекъсване на тока в града. Виталий Кличко призова съгражданите си, ако имат възможност да се преместят в по-малки населени места край Киев, защото столицата я очаква изключително студена зима. Според данни на украинските власти, при руските удари 40% от енергийната инфраструктура на страната е разрушена.
Президентите на Съединените щати и Франция демонстрираха единство по отношение на войната в Украйна. Първата американска двойка организира за Емануел Макрон и съпругата му бляскава вечеря в Белия дом. На нея присъстваха знаменитости, законодатели и известни бизнес личности. Вечерята беше заключителното светско събитие от посещението на Макрон в Съединените щати. Ето какво заявиха двамата лидери за евентуални разговори с руския президент. Нямам планове да се свържа с господин Путин, но съм готов да говоря с него, ако той наистина има интерес да реши, че търси начин да сложи край на войната. Стоим заедно, рамо до рамо, за да имаме правото да кажем «Ние хората» и «Свобода, равенство, братство». Температурни рекорди в Исландия. По-малко от месец преди Коледа, тревата все още е зелена, а някои дори се къпят в морето. Повече за климатичните изменения в северната страна от Биляна Бонева. Рейкявик днес усъмна с температура 6 градуса над нулата. Наистина е страхотно, като летен ден е. Топъл и уютен. И така е от няколко седмици. През деня температурите достигат 10 градуса. Снегорините са в готовност, но в цялата страна до сега са използвани само няколко пъти. Докато студът все още не е дошъл, исландците предпочитат да се наслаждават на хубавото време с игра на голф и дори плуване в морето. Температурата на въздуха е 9 градуса, а на водата 3. Много е освежаващо. За климатолозите обаче топлото време въобще не е повод за радост. Една десета от площта на страната е покрита с ледници. Заради климатичните промени през последните години те започнаха да се топят. Ако тенденцията се запази след 150-200 години, в Исландия няма да има ледници. А това означава, освен покачване на нивото на Световния океан и активиране на вулканите в страната. Новините по света и у нас следете и в сайта BNT News.bg. Хубав и успешен ден!